Ако ви е грижа за справедливостта в България, това видео е за вас. Законът казва едно, но реалността често е друга. Ето истината за защитата от домашно насилие през 2026 година. След бурни дебати и бързи реформи през 2023 и 2024 година, българският закон за домашното насилие беше сериозно подобрен. Повече мерки за защита, по-лесна правна помощ, обещания за по-добра съвместна работа между полиция, съдилища и социални служби. И да, цифрите изглеждат добре. В началото на 2025 г. има над 5000 издадени заповеди за защита. Повече жертви говорят открито. На хартия системата работи. Но ето къде е уловката. Ключови инструменти като оценка на риска и координационни механизми почти не функционират. Защитата зависи от това къде живеете. Някои градове помагат, други. Жертвите са оставени сами. И така, какво предстои през 2026 година? В най-добрия случай, институциите най-накрая ще работят заедно и жертвите ще получат реална помощ, и то бързо. По-вероятно е напредък на парче. Градските райони се подобряват, а селските изостават. В най-лошия случай, системата ще буксува и жертвите ще останат без защита. Законът се промени, но дали ще последва реална защита, или ще остане само думи на хартия? Какво мислите, ще успее ли България най-накрая да го приложи?